Как се казва синът на Нено и Неновица в маминото детенце? Николчо, Иванчо, Генчо? Очакват те 5 въпроса. 3, 2, 1. Каква е рада госпожина на Бойчо Огнянов в под игото? Сестра? Любима? Братовчетка? Показвам ти верният отговор след 3, 2, 1. Какъв е Андрешков разказа Андрешко? Овчар? Ковач? Каруцар? Ако си го забравил, споко. Верният отговор ще ти го припомни. 3, 2, 1. Какви са Борис и Павел Мореви в Тютюн? Баща и син, братя, братовчеди? В канала на Жиравчето те очакват над 2000 въпроса. 3, 2, 1. Какъв е съпругът на Елисавета в Крадецът на Праскови? Старшина, полковник, гвардеец? Подкрепи ме с един лайк. 3, 2, 1.